Добър ден! Добър ден! Добре дошли! Център Интелект Карлово. Отново, много ми е приятно, че виждаме отново едни млади хора и преподавателите в най-голямото езиково училище на територията на община Карлово. Разбрахме, че сте имали едно прекрасно лято, свързано с екскурзии, посещения. Ще ни бъде интересно да научим, госпожо Цанкова, вашите възпитаници, кои държави посетиха и от какво се впечатлиха най-много, малко по-късно. Тук са представителите на две групи. Едната група, така, от много години, за първи път имахме възможност нашите по-малки ученици да участват в международен обмен. Защото обикновено по тези международни обмени търсят учениците, млади хора от 15 години, от 16 години нагоре, от 18 години нагоре. Тази група е имала късмет тази година, понеже имаше група за Полша, международен обмен с полските ученици от 13 години. За което изключително много се радвахме, защото в край на краща аз смятам, че деца колкото по-рано почват да участват в такива мероприятия, толкова по-добре за тях. Втората група ученици, които тук виждате, те са били на екскурзия, организирана от учебен център Интелект, по линията на една великобританска неправителствена организация. Абревиатурата е SOL, която замества израза Sharing One Language. Да споделим един и същи език, да говорим на един и същи език, т.е. да разбираме се помежду себе си по-добре. Това е правителствена организация, която се спонсорира от международните организации и за това участие в такива екскурзии излиза доста по-евтино, което значи по-достъпно за нашите деца. Значи тази година това бяха група деца от Интелект. Госпожица Данова беше една от преподавателките, която водеше групата. И аз мисля, че децата и от двете групи, тези, които бяха в Полша и тези, които бяха в Англия, имат какво също да споделят на един език, който ние всички обичаме, защото той ще бъде български за дадения случай, за да могат колкото може повече други деца, другите ученици да чуят колко са хубави тези мероприятия и също по-активно участват в тях. Така че ето това са учениците, 13 годишните, които бяха в Полша. Това са част от групата, които бяха в Англия. И сега вече давам думата на тях. Вярвам, че на всички ще бъде интересно. Благодаря ви. Може би госпожа Заданова да започне след това. Съвсем накратичко ще представя това, което представляваше нашето посещение в Англия. Както госпожа Цанкова каза, то беше под егидата на СОУ, като всъщност се води лятно езиково обучение, което е обогатено с много екскурзии, допълнителни мероприятия, като целта е да се види и да се опознае колкото може по-голяма част от красивата истинска Англия. Бяхме в град Тивъртън, който се намира в област Девън. Тивъртън е центъра на МИД Девън. Там се позиционираше самото училище. Учениците имаха преди обед занятия, а след обед изключително атрактивни екскурзии, но за тях ще ни разкаже повече те. Предимството на този тип езиково училище е, че учениците отсядат до семейства. По този начин се запознават не само с туристическата част, както би видял Англия един турист, а отвътре, защото живеят с тези семейства, опознават английската култура, ежедневие, начин на живот и това, предполагам, им е помогнало да се изградят като още по-богати и интересни личности. Габи, кажи нещичко, какво ти хареса там? Нещо, което най-много ми хареса, беше, че живеехме англичани в тяхните семейства и те ни показаха какъв е английския живот.
Хареса ли ти този начин да. на живот? Какво е специфичното за техния живот? По-различни. По-различен, да. Ами, местата, на които живеят, къщи им са по-различни. Начина на хранене. Да, и така. Какво научихте? В училището ние главно играехме игри, някакви занимания, които ни помогнаха да развием езика си. Какви бяха игрите? Можеш ли да ни разкажеш малко повече, за да придобием представа? С много движение, имаше въженца, топки. Трябваше ли да отгадвате думи, да разказвате различни неща на английски език? Да, и такива също. Бих искала нещо интересно да споделя. Те имаха възможност да излязат в града и да интервюират самите англичани. Вас покажи нещо за тези интервюта. Харесаха ли ти? Ами да, харесаха и нали, аз не очаквах, но всъщност всички англичани, които попитах аз лично, повечето, 90% от тях бяха много любезни. И вие водихте записки. Да, трябваше да Какво ви направим. попита? Какво ви интервюира? Ами, Темата вашата беше? нашата тема май беше информационни технологии за развитието на информатиката. Сериозна тема. За как ползват комуникациите, Да, точно. колко често, без какво не могат. Всъщност учениците бяха разделени в над 20 групи и всяка група интервюираше в своята сфера. Религия, комуникации, начин на хранене, хобита, спорт, книги, след което трябваше да представите Проекти. проекти. Какви? След като се върнахме от града, където разпитвахме хората въпроси, трябваше да се комбинираме с румънци от другата група и да направим един общ проект от всичките въпроси. Вашата темичка? Нашата тема беше приятели, семейство и забавления. Забавлявахте ли се, докато вземахте интервютата? Да, защото ние спирахме и се запознахме с хората и всички бяха много любезни. Дори да не знаят какво да ти отговоря, след това пожелават приятен ден. Нещо, което прави впечатление, че всеки е дружелюбен. И всъщност те така ползват езика интуитивно, без да се притесняват и се справиха Затруднихте ли се? отлично. В началото. А след това общувахте ли свободно? Да. А как разбрах, че сте имали доста свободно време? Преди обяд занятия, след обед свободно време. След обед екскурсии. Екскурсия. Паско? Къде? Твоята екскурзия, която те впечатли най-много? Моята всъщност две. Едната, когато ходихме до океана, другата на отиване към Тивъртън, когато посетихме Стоунхендж. Защо толкова много искаше да видиш Стоунхендж? И защото още от малък мечта да ида там. Ти си сбъднала една твоя мечта? Горе-долу. А океана, Давид? Ходихме до океана и там влязохме в океана с дрехите. С дрехите. Защото мислихме, че ще е студено, то се оказа толкова и близо час. Имахме тази възможност. Приятелство успяхте ли наистина да създадете там? Да, имаше и друга българска група по-малка и с тях и с румънците. И само аз искам да добавя, че екскурсиите бяха изключително интересни, добре подбрани. Успяхме да видим много градове, тъй прочутият Торбей, това е английската ривиера. Два града много интересни посетихме там, Торки и Бриксъм. Бриксъм успяхте да видите кораба на кого? Някакъв пират. Нелюбимия пират на кралица Елизабет Първа, Дрейк. Васко има много страхотни снимки на кораба на Дрейк. Там също влизахме в морето. С ферибот прикосихме залива. Беше невероятен ден. Друг ден, да. Дали искат отново да се върнат там? Да. Да. И защо не другаде? Как се чувствате за първи път и да пускате граница на България? Аз да. И аз. Така. Също ходихме до един много интересен замък, замъкът Дънстър, който е още от 12 век, изключително интересно местоположение. До средновековния град Екситър с уникална катедрала, която има най-дългия свод в света, 160 метра, готически стил. Музея на Екситър посетихме и още много други неща.
Къде се хранихте? Сутрин закусахме в семейството и на обед ни правиха обяд. Вие сте били, доколкото знам, големи семейства, така ли? Да. Имаха си нови мама и тати, и братчета и Те сестричета. с вас? Как с вас? Като част от семейството. Накараха ли да се чувствате като у дома си? И ни поканиха да се върнем когато ходим пак към Англия, да ги посетим. Нещо друго искате ли да добавите? Успяхме да видим в Лондон двореца, той извън Лондон, на 30 км юго-источно, двореца Уиндзор. Хареса ли в Уиндзор? Смяната на гарда видяхме и успяхме самия дворец да разгледаме с всички зали. Той все още е функциониращ, там посрещат кралските особи от цял свят. Навръщане успяхме и Лондон да разгледаме и така. В общи линии незабравимо преживяване. Всички искаме да се върнем пак. Там били на друго място, но определено Англия стана любима дестинация за всички нас. Чудесно. Друго нещо искате ли да добавите? Сега Бих искала да добавя, че тази година ние ще организираме екскурзия с същата организация. Те имат 3 фактически места, където може да се ходи по тяхната програма. Така че искаме по-рано, още към края на октомври, да сме организирали група, да сме се обадили, да сме казали къде искаме да бъдем, да не повтаряме пак същите екскурзии. И предполагам, че ще има желаещи и вероятно бихме искали наистина повече от нашите деца да се възползват от тази възможност, да се запишат за тази екскурзия, защото в край на краща те учат английски и хубаво да се запознават именно с тази страна, с тези хора, да не говорим, че да усъвършенстват и комуникиране, общуване на английски език. Да разбираме ли, че не осъществявате някакъв конкретен подбор? Всеки един е добре дошъл да се запише, Да, да разбира се. Този вид екскурзия. Да, разбира се, даже може в тази екскурзия да се включат и не само учениците на интелект, нали, но учениците, които примерно по някакви причини не учат в интелект, но биха искали да се включат в екскурсия, добре дошли винаги. С удоволствие. Да. Нека сега да видим в Полша как е било. Колко време останахте там? Къде бяхте? Ние бяхме за една седмица. Бяхме в град Лебърг. Беше наистина едно незабравимо преживяване. Както за мен, така и за всички. Срещнахме нови хора, направихме нови приятелства, видяхме нови места. От кои места, които посетихте, бяхте най-много впечатлени? Ходихме в град Леба. Той е морски град на Средиземно море, до брегът на... Да, извинявам се. До там стигнахме през нещо като парк с колела. Беше наистина много, много хубаво и успяхме да се изкъпим на Балтийско море. И как е водата? Студена. Да. Искате ли да допълните вие нещо повече за това? С какви хора си общувахте през времето, през което бяхте там? Общувахме с различни хора. Нямаше деца само от Полша, имаше от други държави. От кои държави, например? Те не бяха от тази екскурзия, обаче ние се запознахме с тях. От Румъния имаше деца. Какво друго правихте, освен че сте видяли всички тези прекрасни места? Имате ли някаква друга насоченост, цели, които трябваше да реализирате през времето, през което сте там? Ходихме в тяхното училище и правихме различни проекти. Също така, за да общуваме по-лесно на тема здравословен начин на живот. Това беше темата? Да. Така. През останалото време играехме различни игри, за да се опознаем и беше много интересно. Доволни ли сте от условията, където бяхте настанени? Да. Къде бяхте настанени? В един хотел. Там сутрин закусвахме,
заедно с децата от Полша. Между другото, какво така ви направи впечатление на много от децата от Полша, които са? Те владеят ли добре английски език? Тъй като те бяха по-големи от нас с няколко години, владееха го по-добре от нас. На мен лично най-голямо впечатление ми направи това, че са по-изпълнителни от нас. Винаги, когато им се каже нещо, те го правят, а не както при нас. На мен това ми направи най-голямо впечатление. Имахме един ден у семействата на децата. Там опитахме нещо като техните традиционни храни и видяхме начина им на живот. Беше наистина забавно и харесни и се опознахме с нови хора. Казахте, че сте видяли техните традиционни храни. Да. Може да посочите някои, от които сте видяли? Опитате ли? Да. Вкусили полски храни? Аз храната, която най-много ми направи впечатление, беше картофи с копър. Почти на всяко ядене ни я сервираха дори в хотела. Като гарнитура. Да. Картофки с копър. Много риба ни сервираха почти всеки ден. От какво се интересуваха за България? Питаха ли нещо? Имате ли интерес към нашата страна? Към вас самите? Питаха за нашите хобита и какво обичаме да правим, но за страната не са се интересували, докато ние бяхме много любопитни. Карахме ги, т.е. да ни казват някои неща на полски. Естествено, езика беше труден, ние нищо не запомнихме, но пък ни беше интересно и забавно. Някои от тях бяха посетили България. Защото знам, че да доста правят тук. Особено като туристи. Така. Като цяло, какво мислите за тези проекти, които учебен център Интелект дава възможност благодарение на тях да не само да посетите различни страни, а да обогатите вашите познания по английски език? Говорим, чухме и за Англия, сега за Полша, кой знае, може би пък и други държави вече са наред, така че... Какво мислите като цяло за това, че имате тази възможност? Тези лагери са една прекрасна идея, защото, както вие казахте, запознаваме се с нови хора, обогатяваме езика си и културата си. Веднага ли решихте да се запишете, като разбрахте, че има такава възможност на този проект? Да. Всички го казвате единодушно? Между другото, има ли ваши познати, които вече са били извън граница? Точно по тези проекти? До сега учебен център Интелект през всички години на съществуването си е провел над 30-40 проекта в над 20 страни. Тази година имахме проект в Швеция за първа година, в Гьотеборг, Център за екстремни спортове. Преди 2 години аз бях ръководител на група, които ходихме в Англия, в Есекс, подобен център за екстремни спортове, който беше на един остров. В Унгария имаше проекти, в Италия, така че възможността да се пътува е много голяма. Минимум граница, госпожа Ценкова каза, 13-14 годишни. Проектите са за хора до 30 години. Така че смятаме да продължаваме интензивно да работим в тази област и да им дадем възможността да посетят колкото може повече места, за да се почувстват още по-уверени в знанията си, които съм убедена, че имат и да ги развиват.